Здравейте! Ето ме отново, ще кажа, че съм го снимал предишния епизод при 5 минутки. Няма и толкова! Вау, при 5 секунди го снимах. Но и към шо не снимам още един епизод. И продължаваме. Това е епизод... Кой епизод е това, брато? Шести епизод ли се води вече? Ми, не знам, просто ще разбия нещо и ще се опита да си щупа главата в това. А, ето е. Никой не бих сетил, ако не бях пуснал глупак мода. Аре излизе бе. Така. Дови какво имаме тук. Лък. Въже. Готино. Is there a way out? No, but I found something that might be useful. Някакъв шумахер се състезава. Пак трябва да се върна при тоя явно. При тоя бълък тъп. Careful. We don't want to attract attention. Кой трябва да правя сега? It worked. Can you get out? Едно време така влизах в детската градина. Wait. Let me out. I can help you. I can't trust you. We may not be enemies. I can see that. I suspect you do too. I work better alone. I know the layout. I know the land. I'm a Fastlane. And no doubt of that. Maybe I can offer you something more valuable. I know what you're all after. Наре, пергиш. Що свобода, кого те прав? Само посмея да направиш някаква циганика. Thank you. I'm Jacob. Take this. In case we get separated. Jacob. Какъв си ти, бе? Аре. We have to move. The guards will be coming through on rounds any moment. Do you know the way out? Yes. I've had some time to study this place. Nora. How long were you in that cell? Long enough to learn that Constantine won't stop until he's found what he's looking for. The divine source. Is it here? Trust must go both ways, Lara. Ами, печага хубаво, малко си мистериозен такъв, ама... What is this? A history lesson. This place has its own scar. I finally laid my betrayals bare. NBC Mike. It was a work camp. The Soviets sent prisoners here to work in the mines. Even that wasn't enough. They captured our people. Но тук някакви снимки има от войната ли от какво? Някакви снимки има на партизани. What did they find? You'll have to ask them. We have to go. We aren't safe here. Чакай бе, печага. Чакай да си взема тук нещо, че май има част за оръжие, което ще ми свърши работа. Добре. Полуавтоматичен пистолет. Третата част я открих, значи... Всичко е под контрол. Това на Ленин, ако не се лъжа. Ей, майка Русия. И тук даже би трябвало да видим между другото Китайската империя. България трябва да е... Чай са... What? Много бърка на тази карта. What? Не виждам Босфора между другото. Явно не може да видим чак до там, да е. Явно. Или просто съм слаб по география.
Това не би трябвало откъде да е. Трябва да босфора не се вижда, аз по босфора се ориентирам на къде беге. Я видим какво има. And what then? My village is in a valley on the other side of the mountain. We will be safe there. Roger. That'll be the last shipment. Reports of trouble at the communications depot. More natives? Negative. We caught an armed intruder from the outside. Some woman. She stirred up trouble on the perimeter. Are we expecting others? Possibly. Come. Примерно е така. Други разсеем с това. Обаче той идва към мене и трябва всеки момент да го тейкдауна. Кук скапан. Аааа, направо ме рекнаха, врато. Копеленцето шивано. Ако им влизам меле, това въобще е добра идея, между другото. Това не мисля, че е добра идея въобще. Трябва да ги убият тия двамата, ми дох. Много жалко така. Искам да взема оръжие, ако може. Аз не мога да се хилна, врато. Ааа, фак. Аз нямам и стрели, врато. Е, аз съм много преебан в момента. Аз ще ли трябва да убия тоя бълък? Кай честно. Така няма да се разбереме, бат. Добре, ще пробвам се приверва вътре да видя нещо измисля. Примерно за стреля това. До няма какво измисля, какво мога взема от тия, което да ми е полезно, аз нямам пистолет като цяло. Защо не мога им взема пистолета? Много тъпо. А, мога го запаля поне. А, това е добра идея. Може да влезна вътре, ако искам. Много трудно се контролира така, добре. Това не ме кефи да го слушам. Просто ми дай пистолет и гледай какво се причинявам, бат. Не ме занимай с глупости, колега. А, ето ви имам пистолет, бе. А, шо си мисля, че имам пистолет? Леле. И такъв. Се притеснявам. Трябва да взема едно дръвче, между другото. Трябва да взема едно хращче, за да се хилна. Ето, тук има хращче.
това е за дъска. Трябва да намеря хращи, хращи трябва да намеря. А, тук има нещо, бе. Добре, при ако му направя така на това, какво правим? Сигурно слуши рад всичко. Че го лутна тоя. Окей, добре. Значи, поне разбрах, че имам, нали, пистолет аз с тъпи лук стрелях, което е окей. Ще се къде трябва отида. Аз запалих тази стая, страшно съм в нея. Окей, няма ядва. Така. Jacob, I found a way to open the inner gate. Head to the courtyard. I'm already inside. Той вече е вътре, бе, брато. Роб Бридж, за кой ме е Роб Бридж между другото? Няма ни фуик. Аха, оу, схванах бе. Ще първо си метна това, поне си скефа, добре. Значи, какво трябва да направя? Ай бе. Така, как се качи обаче? Много интересно. А! Ето бе. Ей! Апа. А това е моят човек, бе. Нещо просто само ги разстрелям всичките и не свърши играта, врато. Ама просто към ги разстрелям. Reconnaissance from the scouts. The natives have a settlement on the other side of the mountain. Soon you will have your day. We both will. Just as long as you don't lose focus again. What do you mean? You're sentimental about her. Croft girl, I can tell because she's still alive. We can't afford to dwell in the past. You doubt me? You know what I've given to Trinity, what I've sacrificed, what I face. Ей, аз кашлям, бе, момиченце, спокойно. Така, като павкаш на джойнт. Life has not been kind to either of us, but I swore I'd always protect you. Now who's being sentimental? I promise you, all of this will be worth it in the end. With a divine source, you will live. But more importantly, you will live in a world cleansed of sin. Не, окашвам нещо, какво се случи тук? Си пивам биричка. А, така. Всичко под контрол. Кому опасното? Ще ги застрелям и... Петимата, там четиримата, колко са. А, казахте, че павка джойнт, врато! Smoke weed every day! Да. None of this will matter. The day our work is accomplished. Constantine, you're needed in the holding cells. We're in this together, sister. Remember. Always. Брати, сестра ли сте? Вие в бокуците. Така, значи сега ще ги изчакаме тия излезна, за да може да стреляме войниците, като може да ги застреляме всички. А, те войниците ги няма. Тук цяло няма никой. Mankind shall be judged. The non-believers turn to ash and swept away. And the pure of faith will be raised up and given life eternal. Get out! I'll find you.
Не, аз ще сме раздалечени, няма заедно да се опитаме да... да тръгаме някъде. Ще натискаме. Я видим какво има първо чек. Намерих някаква карта, която ще ми помогне. What the fuck? Борбата с трудовите злополуки е... Какво? Това е на български, бе! Това не е на руски! Това 100% не е на руски! Омага, добре, че го зумнах. Това е на български... Пичове! Това е на български, бе! What? Мисъл, не на руски, думите са, нали, подобни. Обаче, буквално това си е български смисъл, не е друг език. Наистина това е български. 100%. Начина, по който подреден, наистина, български. What the fuck, що има български надпис в играта, бе, пичове? What the fuck? Борбата с другите злополуки е дълг на всеки работник. Сега това не е на руски смисъл. Със сигурност на руски няма, бе, който че. Доста готино. Не, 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 нито един друг език това, със сигурност. Здраве, бе. О, доста готино, да има нещо друго на български тук. Ааа, трябва да правя сега. Да, го свържа. А, изи пизи лема скуизи. Въртиме ги пералния в куб като сауна. Но какво трябва да правя още? Що трябва да го правя това още? Мисъл... Пък какво общо има с който иде? Сигурно има някаква лейка, да има? Няма значение. О, майк ти дева, букук! Калашник ми... О, голяма грешка, пичага! Много голяма грешка. Това беше най-голямата грешка, че ми дарохте калашник, врато. О, да, калашник си е. О-хо-хо. Много голяма грешка, пичове. Сега ще те запали между друг, не знам защо не те запали, да? Ти си знаеш само. Да взема ли стенц по-натам? Част, да ви скеведжа на хубаво. А, ето взех си, имам за хилване, имам един хил. О, фак, кой ми е стреля, откъде ме стреля ще? О, колко по-лесно е всичко с калашника, брат, такъв само... Взимам го и направо ги изнасям, бат. Всичко е 10 пъти по-лесно с калашник. Можете с кевиджна! А, но е пребана игра. Смисъл не, че пребана ми просто... Някакво... Виж, не ми дава го с кевидж... А, да, с кевиджна го, окей. Добре, на къде отивам сега? Не, сериозно... А, от тук сигурно трябва ми, а? Ай, би си майката, леле! Какво перфектно го бях подготвил това нещо. Аз съм винаги готов за някакви такива глупости, бе. Не си взех си експлозив или там. Което въобще? Амото ми е фул. О, what the fuck, брато? Covering fire! Covering fire!
Значи с Middlemouse с бутона си крафтвам такива глупости. Чакато мога изчакам отвътре на пик от това гола е тука. Мерси, жив и здрав да си. Ей, печай, още не бях пикнал, вече ме стрележа, бати, при фаера. С какви слушалки цъкаш, Razer? Айде, още едно откъм за хилване. Добре. Тук има някакви глупости, които отново няма ги слушам, защото не ми трябват. О, раничка някаква. Какво ще ми даде това? Нещо даде ли още? Апдейтва ми се мапа явно. Разминах се от хеликоптера. Is that you, Jacob? Lara, be careful. They're everywhere. You'll run into some trouble. There he is! Вече мога да си кратна някакви неща да си апгрейдна, особено калашника, който го взех, така че че сами какво му апгрейдна. Е, това ще го апгрейдна. Ще ми свърши добра работа. Find Jacob and join his people. If I can prove myself to them, maybe he will tell me more about this place. И ще преоблечеме, примерно, сега. Снежанка ще направим. Да разнообразявам, да не си едно също облеко, не ме кефи също така. Искам си готинка, да си красива, да те обичаме. О, това че прозвучава, че не е окей, това че не беше окей. Така, това не ми трябва... Survivor ще ми трябва, най-вероятно, някои ти апдейти, да видим какво има. Това ще ми свърши работа. И от тук, какво му мислиш работа? Това какво иска? Да, това е добро. Окей. Ами апгрейднах всичко между другото, така че мисля всичко окей. Копере! Ще трябва да ме вкарвате в такива филми. Как оживя пъти, бе, брато? О, фак, о, фак! Колко куршуми трябва да ти вкарам, бе, брато? Трябваше май за демиджа си апгрейд, а не куршумите. А не по-бързо стреля. Покажи се, покажи си пръст на главата, бе, бълък. Пистолет ще е по-точно, обаче на лонг рейндж, май. Право ги пръснах. Имам още такова за хилване си взех. Да, имам за горе от 3, имам за 3 хила, така че всичко е под контрол. Това се взриви само, аз лично не направих. Добре. Сега какво мога направя? Ела де! Хо-хо!
headshot. She's alone. Move out. Make it quick. She's reloading. Чао, чао. И се едно цъкам Call of Duty, бе, това беше... Не беше Tomb Raider това костана. Но, копаленце мръсно. Ще ти ръшна, бе. Ла ти ръшна, бе. Ла ти пръсна главата, бе, болък. Ааа, явно ме убиха, явно не се получи номера. Явно има някаква друга циганик, с която ще мога ги убия. Ха, вече го измисля той сега. Близът ми. Ясно ми е положението. Добре. Тябва майката, бе. Няма мрежа, брато! Колко демидж ти набутваме, брат! Теба в букука, теба, бе. Колко демидж му вкарах, бе, брат. И на тебе ли трябва ти вкарам още, бе? Ара, умирайте, бе! What the fuck? Как да ги избия, като реално тази игра не е направена, за да ги стреляш толкова много, а просто си по-стелти, някакви такива роди. Нека позная. She's alone. Move out. Make it quick. А, тъпата ви граната, бе, брато. Не, няма се разбереме така. Но окорът е така, обаче... Обаче ще застрелям, брато. Ако мога да... Мисъл, моля да застрелям още. Бе, тук хило ми... Беше доста полезен, между другото. Как да те убия, бе, брат? Обясни ми как... Как мога да те убия, брато? Колко куршума... Трябваше да бъдат вкарани. Никаква идея, брат. Много бяха тия куршуми, значи. Фу! Че сега колко куршуми е в калашник? 48 са, окей. Okay. Ще ми лагна тук, а? Това не ми харесва. Трябва ли го застрелям тоя принц? Явно не мога. What happened here? Окей, опитвам се да ги застрелям, обаче... Ето тоя Джейкъб трябва да ги избил тия между другото. Джейкъб? I think I'm close to the train yard. Are you there? Мисля, кой ги избил тия въобще? Няма никаква лойка, брат. Да са някакви всички са мъртви. И те са от техните май. Мисля, не са от някакви от добрите, тия май си от лошите мъртви. Тринити. То няма какво толкова да му гледам то тъп медал, така че ме боли фаравата. Добре, и той е мъртъв. Всички тук са мъртви, брато, какво се случва? What the fuck, брат? Какво се случи още? О, ето го Джейкъб, явно той ги е избил всичките. Логично е.
Not a chance. Thanks for getting me out of that place. Е, може някой път заедно да се опитаме пичага да ги убиваме, ще е по-лесно, преди ми влезат 10 човека и ние сме двама, вместо съм сам. Но няма проблеми, поне сега сме заедно, когато умираме тук в то вагон, брат. Джиджи, ала каква. Добре. Долу вода ли има или... Да, има вода, супер. Това ли ми е целта, да оцелея? Дай му! А, ето бе. Споко Лиара. Лара, Куара, Лавра, Лака. Добре, бе, излезах. Мислиш, че съм умрял отново за пълната глупост. И от кога ти е черна косата? А, сега ще си светли, добре. С новата боя на Шварцкопф. Добре. О, да, мисля, че това е достатъчно за този епизод. Мисля, че беше окей. Стига сега тоя буков да не ме... Мерси много, брато. Оценявам го. Явно ще има още малко от този епизод. Ще трябва да избягаме от този хеликоптер, брат. Няма много други варианти. Те па са много криви тия, човек. Толкова не мога ме застрелят някой. Схванаш, че сте някакви аутисти и сте сляпи, брат. Шибани хеликоптер. Фак, копеле! Не чуш, че нарочно ме пропускат. Ще има спомени с баща, ще ги прекъсна. Естествено. Няма ги гледам тия глупости. О, намирисвам джойнта, веднага се събуждам, брат. Take it easy. Drink this. It'll help. Веднага знае какво ти направи да ти го стопли. Тук в Сибир. Would you have left me? I'd have thought about it. What makes you think I didn't? Ми не знам, защото е готина путки, искаш да я беш, например. Аз не бих я оставил, бих я чукал. Или след като е мъртво. Окей, това не мисля, че е правилно и е готино да го казвам, но... Няма значение. Иска да кажа, че бих я спасил, защото съм джентълмен. I know what you're looking for. I want to know why. When I was young, it was just my father and I. He was an archaeologist too. In his last years, he was obsessed with myths about immortality. Of course, no one believed him, including me. Our last conversation was a fight. He took his own life. I thought I'd come to terms with it, but... Something else happened. And I saw something that I thought was impossible. It changed everything. I realized my father was right. He died alone and broken. But he died for something.
So you believe the divine source is real? I honestly don't know. But if there is any truth to it, I have to find out. Добре, искам приключвам с клипа вече, стана бати дълги, вече хората си тръгнали се заспали, брат. Нищо ще уча в 10 сутринта. A difference is not always for the best. Would you wish Trinity to have the secret to immortality? Of course not. Then I would ask you not to abandon your quest, but to alter its path. Join me and my people. Help us repel Constantine and Trinity. Then after that's done. And you leave our valley untouched. But knowing that you've done the right thing. Oh, брато, оттекчавате ме. No. I'm sorry. I can't do that. Браво. Пукали ми. Не. Oh, won't. Не ми пука. I'll fight Trinity with you, but my goal remains the same. If I give up now, you'd feel like you'd be letting him down. Not just him. I need answers, Jacob. I need to understand. Okay. You're leaving. Right now, my concern is for my village. It's over the mountain pass. A day's journey on foot. But there may be a faster way through the old copper mine. You rest. Okay. I'll be back soon. Okay. Аре, тръгай си. Така. Еми, радвам се, че гледахте и този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте един thumbs up, напишете един коментар отдолу, какво искате друго да видите. Някоя друга поредица, освен тази, защото тази ще продължа със сигурност. Ще опитам да врътна играта в епизод. Ще дадем колко всъщност процента на 17%, така че още някакъв към 100 епизода и сме готови. Добре, това е всичко от мен. Дано ви харесало, пичове, и чао!